6. Сюзан Янг слизаше бавно по стълбите, стиснала здраво устни. Изглеждаше наранена и обидена. По вида и Лъки разбра, че е плакала през по-голямата част от деня, или поне искала той да остане с такова впечатление. Очите й бяха влажни и зачервени. Върхът на носа й бе леко разранен от кърпичките. Пребледнялото й лице беше без грим. «Мама ме посъветва да не разговарям с теб», каза му тя вместо поздрав и се закова на третото стъпало. Съзрял възможността да се отърве от тази нежелана среща, Лъки я погледна миролюбиво, изпълнен с загриженост и внимание. «Да отложим този разговор за някой друг път тогава». «Не, няма», гласът ти бе хъплив и язвителен. «Имаме да си поговорим за доста неща, господин Тайлър». «По дяволите», помисли си той. Тя се спусна по оставащите и три стъпала, мина по край него и влезе в всекидневната. Вътре силно миришеше на лак за мебели. Следобедното слънце грееше през прозореца и чертаеше причудливи фигури по светло-синия килим. Денят беше чудесен. На Лъки му се искаше да излезе навън и да се порадва на хубавото време. Искаше му се да отиде някъде, където и да е, само и само да се спаси от ужасната всекидневна на семейство Янки от укоряващия, обиден поглед на Сюзен. Е! Тя властно се обърна към него в момента, в който той затвори двойните врати след себе си. Какво бих могъл да ти кажа? Направих нещо ужасно глупаво и ме хванаха. Държанието му бе на засрамен и разкаял се грешник. Доста отдавна бе разбрал, че има само един начин да умилостиви обидената и пренебрегната жена. Трябваше просто да поеме цялата вина върху себе си и честно да си признае всичко, в рамките на разумното, разбира се. Понякога обаче възникваха ситуации, в които истината беше просто немислима, защото тя би му струвала мъжествеността или пък живота. Не мислеше, че гневът на Сюзен бе взел такива застрашителни размери. Все още. Погледна я разкаяно и произнесе. «Можеш ли да ми простиш, че провалих снощната вечер, Сюзен?» «Разбира се, че мога да ти простя за това, макар че беше много непочтено от твоя страна». «Да, съзнавам го. Освен това, дължа извинения и на родителите ти. Забавихме вечерята с час и половина, за да те изчакаме. Вечеряхме чак в 9. Трябва да е било по времето, когато Дол видухаше върху раната, за да облегчи болката му, охлаждаше плътта и разпалваше страстта му с сладкия си дъх. По дяволите, беше толкова приятно да усеща дъха и върху голата си кожа. Нямам никакво извинение за това, което направих». Смирените думи на извинение започнаха да засядат в гърлото му. Ако не беше заради положението на баща и в банката, щеше да й даде да се разбере на тази глезена пикла. Щеше да й каже, че не й дължи никакви обяснения за това с кого спи и никога повече нямаше да се сети за нея. Изгаряше от желание час по-скоро да започне издирването на Долви и ако правеше мили очи пред Сюзен, то бе само заради бизнеса. Разбираше, че трябва отново да спечели благоразположението и без чест да му го напомня. И въпреки това горчиво се разкайваше за решението си от преди няколко месеца да покани Сюзен на среща. Искаше му се да й се разкрещи, да й напомни, че никога не е обещавал каквото и да било, че не е поемал никакви ангажименти към нея и че изобщо не й влиза в работата дали той спи с една или с цяла дозина други жени. И само мисълта за заема, който скоро трябваше да бъде изплатен, го принуди да потуши надигащия се у него гняв. Като се надяваше, че тя няма да забележи надеждата, която се долавяше в гласа му, той каза. «За теб ще е може би по-добре, ако се откажеш да се виждаш с мен за в бъдеще». Тя остана за миг загледана в пода, а след това вдигна към него блестящите си от сълзи очи. «Аз съм много по-великодушна, отколкото си мислиш. По дяволите, жените обичаха прощават. Това им осигуряваше огромна власт и превъзходство над нещастника, заслужил великодушието им. Те сякаш черпеха сили от чувството за вина на бедния мухлю и подобно на лешояди преживяваха, като се огощаваха с остатъците от достоинството му. «Мога да ти простя за дето не дойде на вечерята», започна тя. «Мога дори да си затворя очите пред факта, че си участвал в някакъв кръчмарски побой, защото познавам буйния ти нрав. Даже ще си призная, че точно този ти нрав ме привлича най-силно. Това, което ми е трудно да простя». В този момент долната й устна започна да трепери, а гласът й стана пресеклив. «Ти ме унижи пред целия град. Навсякъде се говори, че не са могли да те открият, когато избухнал пожарът, защото си бил е някаква уличница». Тя не беше уличница. Думата,
която Сюзан използва по отношение на Долви, го ядоса толкова много, че самият той остана изненадан от силата и дълбочината на чувствата си. И каква беше тогава? Просто една непозната. Никога преди не съм я виждал, но тя съвсем определено не беше уличница. Сюзен го гледаше проницателно. Той смекчи тона си. Виж, Сюзен, изобщо нямах намерение да си аз когото и да било с нощи. То просто се случи. Това беше самата истина. Не беше отишъл в стаята на Долви, за да спи с нея. Искаше само да я провокира, да я обиди така, както и тя го бе обидила, да получи извиненията и да си тръгне. Не се бе получило точно така, но вината не бе изцяло негова. Беше полузаспал, когато се докосна до нея. А тя беше толкова свежа и топла, и мека, и всеотдайна. Устните й отвръщаха на целувките му, тялото й отговаряше на ласките му. Не можеше да бъде обвинен за това, че бе реагирал по един толкова естествен начин. Разбирам. Вчера ти си тръгнал от тук твърде възбуден. Нали? Той примигна няколко пъти и се опита да се съсредоточи върху думите на Сюзен. Ами да, точно така. Тя се приближи, като се взираше в него през извитите си, мокри от сълзите мигли. Изглеждаше разстроена и уязвима. Но Лъки знаеше, че независимо от всичките й сълзи и ридания, тя бе толкова безобидна и безпомощна, колкото и най-хищната баракуда. Значи аз те възбудих до такава степен, че трябваше да си потърсиш жена, готова да утоли страстта ти, прошепна тя и постави ръце върху гърдите му. Предполагам, че би трябвало да съм поласкана, но въпреки това се чувствам обидена и наранена. Иде ми да умра само като си помисля, че си бил в леглото с друга жена. Приличаше по-скоро на човек готов да убива. Очите й, в които вече нямаше сълзи, яростно блестяха, изпълнени с омраза и злоба. Но разбирам, че когато един мъж е толкова възбуден, той трябва да предприеме нещо, за да не експлодира от потисканата страст. Тя се повдигна на пръсти и леко го целуна по устните. Познавам това чувство, Лъки. Не ти ли е минавало през ума, че аз също те желая? Не разбираш ли, че не те допускам до себе си поради една единствена причина? Искам първата ни брачна нощ да е нещо специално и незабравимо. Не усещаш ли, че дори в този момент изгарям от желание да се любя с теб? Вярно, че беше леко възбуден, когато се раздели с Сюзен след обяда им предишния ден, но понякога дори рекламите по телевизията можеха да го възбудят до толкова. В сравнение с трескавия делириум, в който бе изпаднал, когато проникна в всеотдайното тяло на Долви, възбудата му от присъствието на Сюзен му изглеждаше като леко неразположение. Виж, Сюзен, с раздразнение я прекъсна той, всичките тези приказки за женитба. Тя постави пръст върху устните му. Ше-ше-те. Зная, че не можем да го обявим публично, докато не се измъкнеш от тая бъркотия. Бедничкият ми. Тя протегна ръка с намерение да го погали по косата. Той рязко дръпна главата си назад и хвана ръката и преди да е успяла да го докосне. Да обявим какво? Нашият годеж, глупчо, каза тя, като закачливо го потупа по гърдите. И за да можем бързо да приключим с това недоразумение с пожара, а и за да ти покажа колко те обичам, ще кажа, че си прекарал миналата нощ при мен. Какво? Из целия град се говори, че сутринта си се събудил сам и не можеш да докажеш алибито си. Затова ще кажа, че аз съм била с теб. Мама и татко, разбира се, ще бъдат потресени, но веднага щом видят годежния ми пръстен, ще приемат всичко като напълно естествено и неизбежно. Ще бъдат толкова щастливи, че най-сетне официално обявяваме връзката си, че ще си затворят очите и ще премълчат възмущението си от една такава греховна нощ. Тази жена или наистина беше твърде великодушна и всеопрощаваща, или бе абсолютно наивна и заблудена. Но и в двата случая бе прекалено опасна и той трябваше много внимателно и деликатно да насочва разговора. И кое те кара да мислиш, че ще ти повярват, ако заявиш, че съм бил с теб предишната нощ? Ще кажа, че в началото не си ми позволил да свидетелствам в твоя полза, защото едно такова признание би съсипало доброто ми име, но в края на краищата си капитулирал пред настойчивостта ми. Тя сякаш си го обмислила от всички възможни страни. Това е единственото нещо, за което мисля от момента, в който разбрах, че не можеш да намериш оная жена. Искам да ти кажа, че с нощи, след като мама и татко си легнаха, аз се измъкнах от къщи. Разбираш ли, аз наистина излизах с нощи. И защо? Бях страшно разстроена.
Качих се на калата и обиколих всички места, които обикновено посещаваш. Оглеждах се за калата ти и като не я видях никъде, се прибрах у дома. Родителите ми изобщо не разбраха, че съм излизала. Бих могла да кажа, че сме се срещнали и сме прекарали една изпълнена с страст и любов нощ. Усмихна му се дяволито. Което всъщност не е чак толкова лоша идея. Вчера не мислеше по този начин, напомни и той. Момичетата бързо променят намеренията си. Намеренията й бяха толкова прозрачни колкото вазата от Уотерфордски кристал звезда, която стоеше върху камината. Вчера го беше отблъснала и той задоволи страстта си с друга жена. За една толкова суетна и тщеславна жена като Сюзен, това бе просто непоносимо. Още повече, че всички в града бяха разбрали за случилото се. И тя бе измислила начин, по който хем щеше да спаси реномето си, хем щеше да го впримчи завинаги. И макар че лъжата и щеше да му помогне да отхвърли обвиненията, Сюзен му предлагаше помощта си, загрижена единствено за себе си. Звезда декоративен кристал, който се изработва в Уотерфорд, Ирландия. Пере. И ти си готова да излъжиш, за да ми спасиш кожата? Ще го направиш заради мен? И заради себе си, призна тя. Искам те, Лъки Тайлър. И съм решила да те имам, без значение на каква цена. И без значение дали аз те искам, помисли си той. Ще се обадя на шериф Буш веднага, внезапно каза тя и се отправи към телефона. Лъки моментално се протегна и сграби ръката й. Не мога да ти позволя да направиш това, Сюзен. Ослепителната й усмивка помръкна. И защо? Защото можеш да си навлечеш много сериозни неприятности, ако излъжеш федералните агенти. Не мога да ти позволя да се забъркаш във всичко това заради мен. Но аз искам да го направя. Аз високо ценя жеста ти, каза той, като се надяваше, че думите му прозвучаха съвсем честно. Виждаше, обаче, че тя не е съвсем убедена в искреността му. Остави ме да помисля върху предложението ти. Знаеш, че лъжесвидетелстването е сериозно престъпление. Необходимо ми е малко време, за да преценя риска, преди да ти позволя да направиш каквото и да е. Тя отново се усмихна, но когато заговори, в гласа й определено се долавяха остри и заядливи нотки. Само че не дай да мислиш прекалено дълго. Не съм сигурна още колко време ще е в сила предложението ми. Каква пресметлива малка кучка, помисли си той. Усмихна се на сила. В теб има нещо специално, знаеш ли това? Когато те срещнах за пръв път, изобщо не предполагах колко сложен характер се крие под измамната ти външност. Когато искам нещо, го получавам. Това е. Господ дай на помощ на нещастника, който се хване павъдицата й. В този момент Лъки мълчаливо се закле, че няма да позволи това да се случи с него. Ами, трябва да помисля за твърде много неща, Сюзен, и за това май е по-добре да си вървя. Трябва ли? Изхленчи тя. Трябва. Тогава вземи това със себе си. Тя обви ръце около врата му, придърпа главата му надолу и страстно впи влажните си устни в неговите. Когато най-сетне се отдръпна назад, тя прошепна. Това може би ще те накара следващия път сериозно да си помислиш, преди да отидеш при друга жена. Лъки стоически понесе целувката, защото съвсем ясно различаваше дребните женски хитрини от истинската заплаха и подлост, които Сюзен му демонстрираше в този момент. Тя бе готова да прибегне и до изнудване, само и само да го накара да се ожени за нея. Докато слизаше надолу по алеята, след като най-сетне бе успял да се откопчи от нея, той изтри устни сопак от опа ръката си. Не бе изпитал отвращение от тази целувка. Със сигурност не бе изпитал и страст. Бе останал напълно безчувствен и безразличен, нещо, което не му се бе случвало от оня ден в баптистката църква на неделното училище, в която под настойничеството на свещеническата щерка за пръв път бе открил тайната на целувките. Какво се бе случило с него през времето от онзи пръв експеримент до този ден, в който бе усетил върху устните си страстната целувка на Сюзен? Какво бе станало с него, че вече не изпитваше наслада от целувките? Бе усетил вкуса на долови върху устните си. Това се бе случило. Барманът из стена, когато видя Лъки да се настанява на едно от високите столчета пред бара. Ще ми се да се преместиш някъде другаде тази вечер и да оставиш и мен, и заведението ми намира. Млъкни и ми налей една бира. Нямам намерение да създавам неприятности. Доколкото си спомням, барманът бавно провлачваше думите, и вчера каза същото.
После бавно плъзна една бира към него. Лъки отпи. Яко съм я загазил. И аз така чувам. Из целия град се говори, че имаш нужда от алиби за снощи. Исусе, агенция Партенка по тия места е по-бърза и по-надеждна и от най-добрия факс. Лицето на бармена разцъфна в широка усмивка. Щом не ти харесва да клюкарстват по твой адрес, тогава би трябвало да си седнеш малко на задника. Простите хорица умират от удоволствие да обсъждат подвизите на местните знаменитости. Лъки изруга и отново отпи от бирата си. Спомняш ли си нещо за оная жена? Обзалагам се, че не толкова, колкото ти самият, изкиска се барменът, но щастливата му усмивка бързо помръкна под смразяващия поглед на Лъки. Ами, чакай да помисля. Не беше ли с червеникава коса? Не искам да кажа нищо лошо, нали разбираш? Имаше тъмно кестенява, червеникава коса. Да. Беше горе-долу толкова висока, вдигна ръка някъде до към рамото си. Не те питам за външния й вид, Лъки нетърпеливо го прекъсна. Спомняш ли си нещо по-важно, по-необичайно за нея? Необичайно. Видя ли я да спира на паркинга? Барменът се замисли. Да, струва ми се, че я видях. Мисля, че идваше от юг. От юг. Лъки се замисли върху това. Щом си видял откъде е дошла, сигурно си забелязал и колата. Разбира се. И каква беше? Червена, гордо обяви барменът, доволен, че може да му бъде полезен. Зная, че беше червена, изръмжа Лъки, но каква? Мисля, че чуждестранна. Марка. Барменът поклати глава. Модел. Отново отрицателен отговор. Страхотно, измърмори той и отново надигна чашата си. Ами ти нали тръгна след нея, Лъки? Щом ти не си забелязал марката, как можеш да очакваш, че аз ще обърна чак такова внимание на една кола? Не се притеснявай. Просто си помислих, че може да си видял нещо. Нали знаеш, че не познавам нито една марка и модел кола, произведена след 1970 година. И аз като тебе си спомням само, че колата й беше малка и червена. Може би ако се подложа на хипноза, ще мога да си спомня номера й, но днес през цялото време си блъскам ума и не мога да възстановя нито една цифра или буква от него. Охо! Какво? Лъки се завъртя на стола, за да проследи разтревожения поглед на бармена. Литъл Алвин и Джакет тък му влизаха през вратата. Спряха се веднага, щом забелязаха Лъки. Барът занемя в нетърпеливо очакване. След малко двамата бавно се опътиха към едно странично сепаре и седнаха. По две бири за всеки. Веднага, изрева Литъл Алвин по посока на бармена. Той отвори 4 бутилки и ги постави върху един поднос. Аз ще ги занеса, Лъки приятелски се усмихна и слезе от стола. Не, Лъки, виж сега. Тък му оправих. Няма да има неприятности. Заклевам се. Лъки се усмихна с най-убедителната си усмивка. Понесъл подноса, той бавно запристъпя по грубия дъсчен пот към сепарето. Литъл Алвин и Джакет го наблюдаваха подвежди. Когато стигна до тях, Лъки остави подноса на масата им. Пинете си, момчета. Джакет неприлично се изхили и предложи на Лъки да направи нещо, което бе невъзможно от анатомична гледна точка. Без да му обръща внимание, Лъки се обърна към Алвин. Радвам се, че днес можеш да се движиш напълно изправен. Литъл Алвин злобно и заплашително го изгледа. И ти ще си получиш заслуженото, мръсно копеле такова? Алвин, Алвин, Лъки тъжно поклати глава. Бива ли да разговаряш с мен по този начин, когато аз идвам при теб и ти предлагам примирие? Той кимна към бирата, която Алвин бе изпил почти на една глътка. Записах вашите питиета на моята сметка. Мисля, че това е най-малкото, което мога да направя след недоразумението ни вчера. Не можеш да ме трогнеш с тия сладки приказки. Разкарай се от тук. Лицето на Лъки се вкамени. Я ме чуй, ти. Лъки. Гласът на Чейз прокънтя в задушното, задимено помещение. С крайчеца на окото си Лъки мерна брат си, който бързо си пробиваше път между масите. Не започвай пак, за Бога, шепнешком го предупреди Чейз. Ей, ама това май е родел героят, Джакет се захили подигравателно. Дошъл е да отърве малкото си братче от поредния пердах. Аз пък чух, че някой друг е ял пердаха, Патерсън. Като младеж Чейз бе състезател по родел. Яздеше бикове и бе спечелил доста пари по състезанията и се ползваше с репутацията на добър състезател.
Родителите му винаги се бяха страхували от опасностите, свързани с този спорт, и изпитаха истинско облегчение, когато след годежа си станя той се оттегли напълно, здрав и читав. Чейс не обърна никакво внимание на провокативната забележка на Джакет. Неочакваната му поява обаче веднага успокои Лъки, който примирено каза: «Исках само да им задам няколко въпроса. Аз самият също нямам нищо против да ги поразпитам малко», кимна Чейс. Литъл Алвин протегна двете си огромни като туловището на питона ръце и ги опря на облегалката на пейките в сепарето. «За какво?» «За снощния пожар в склада ни», каза Чейс. «За жената, която вчера беше тук», мрачно додаде Лъки. Алвин отговори на втория въпрос. «Чувам, че се чупила и не знаеш къде е», той злобно се изхили. «Много лошо. Винаги съм подозирал, че успехите ти сред по-слабия пол са силно преувеличени». Джакет реши, че забележката на приятелчето му е много остроумна. Смехът му прозвуча остро и неприятно, почти като на жена. «Изобщо не вярвам, че цяла нощ си играл карти с братята си», каза Чейс. «Тя каза ли ви името си?» Попита Лъки и като по чудо успя да подтисне непреодолимото си желание да размаже злорадо ухилената физиономия на Алвин. «Ти си я чукал и дори не знаеш името». Лъки се хвърли към нахалника, но Чейс го сграби за раменете и го дръпна назад. «Хайде да се махаме от тук! Ти, кучи! Хайде!» Чейс помъкна по-малкия си брат през кръчмата, а той се дърпаше на всяка крачка, забиваше токовете на ботушите си в пода, като се мъчеше да се измъкне от ръцете на брат си. «Много жалко, че не можеш да намериш единствената жена, която може да те спаси от затвора, Тайлър». Литъл Алвин продължаваше да му се присмива. Лъки скръцна с зъби и изръмжа като подивял, опитвайки се да се откопчи от Чейс. Чейс обаче го държеше здраво. «Виж какво, ще те ударя, ако не се вразумиш. Какво, по дяволите, става с теб?» Щом излязоха навън, Чейс го блъсна и го подпря на стената на сградата. Лъки силно отблъсна ръцете на брат си. «И ти ме питаш какво става с мен?» Изкрещя той. «Те са прави. Могат да ме тикнат в затвора. И какво общо има това с появата ти тук тази вечер?» Чейс погледна към кръчмата. «Исках да науча нещо повече за нея». «Защо? Защо? Да, защо?» Чейс подпря ръце на кръста си и твърдо изгледа разгневения си брат. «Цял ден се държиш като откачен. Мисля, че за теб е много по-важно да откриеш тази жена, отколкото да си осигуриш надеждно алиби. Ти си луд. Не ми казвай, че съм луд. Защото не аз се заяждам с Литъл Алвин два дни поред и то заради една и съща фуста». Лъки бе готов веднага енергично да възрази, че тя не е фусти, но се въздържа. Протестът му само щеше да потвърди подозренията на Чейс. Изгледа воинствено брат си. «Защо, но дяволите, не ме оставяш да се справя с всичко това сам? Няма ли да е по-добре така?» «Не, няма. Ти си ми брат. Тайлърови винаги са се поддържали един друг. Щом ти си в беда, значи всички ние сме в беда. И тъй като напоследък ти сякаш нарочно се забъркваш във всевъзможни каши, аз няма да се отделям от теб, за да избегнем нови неприятности». И двамата погледнаха встрани, като всеки се опитваше да сподави обхваналия го яд. Лъки пръв се предаде. «По дяволите, Чейс, знаеш, задето съм ти много благодарен, че се намеси. Сега, след като помислих, зная, че не мога да си позволя да насиня ти другото ми око». Чейс се захили и го тупна по широкия гръб. «Карай след мен към моя апартамент». Мама беше толкова разстроена през целия ден, че Таня предложи да приготви вечеря за всички. «Може би ще ни гости с знаменитото си задушено?» С надежда попита Лъки. «Точно така». «Хм», въздъхна той и облиза устни. «Кажи ми като брат на брата, и в леглото ли е толкова добра, колкото в кухнята?» «Няма да ти кажа. Ще те оставя да умреш от любопитство». Побутна Лъки към колата му. «А ако закъснеем и провалим вечерята й, и двамата може да умрем от нежната й ръка». Лъки караше след колата на Чейс, когато изведнъж се сети, че посещението в кръчмата бе напълно безрезултатно. В този момент знаеше за Долви толкова, колкото и сутринта, когато се бе събудил и бе видял, че нейната половина от леглото е празна. 7. Знаеш ли какво разправя Сюзан Янки с целия град? Лъки не прояви никакъв интерес към въпроса на сестра си и само изръмжа иззад сутрешния вестник, който четеше. «Че вие двамата ще се жените.
Сейдж сложи в устата си една едра, сочна ягода и бавно и изтънчено я задъвка. Искам да ти кажа, че ако се ожениш за тая противна кучка, аз ще се отрека от това семейство завинаги. Обещания, обещания. Лъки свали вестника и отпи от кафето си. Заплашваш, че ще се отречеш от семейството ни още от деня, в който Чейз и аз скрихме първия ти сутиен в фризера. Но до този момент нямаме особен късмет в това отношение. Тя яростно го изгледа и той отново скри глава зад вестника си. Сейдж намаза с сирене препечената си филийка бял, нискокалоричен хляб. Е, така ли е? Попита тя с пълна уста. Кое? Това, че ще се жениш за Сюзен Янг. Лъки остави вестника на страна. Хайде, дръж се сериозно. И защо не налееш на по-големия си брат още малко кафе? Да си чувал някога нещо за женските права? Сърдито го попита тя. Разбира се, че съм чувал. Той вдигна чашата си, протегна я напред и сърдечно и се усмихна. С театрален жест тя взе кавичката и напълни чашата му. Благодаря ти, дечко. Няма защо. Сейдж отново се настани на стола си. Шегата на страна, Лъки, но ако Сюзен Янг си е навила на пръста, че ти си бъдещият и жених, на теб не ти остава нищо друго, освен да отидеш и да й купиш годежен пръстен. Защото ако не постигне това, което си е наумила, тя би могла да ти причини много главоболия. Какво повече би могла да ми направи? Вече съм затънал душия. Беше изминала една седмица от скандала с Литъл Алвин. Това бе най-дългата седмица в живота на Лъки. Всички цветове на дъгата се бяха сменили по лицето около окото му и дори в този момент то беше с болнав, жълтеникав цвят. Заедно с заместниците на шерифа и проверяващите от застрахователната компания, федералните агенти продължаваха да се ровят из отломките, останали след пожара. Поради неблагоприятните отзиви, броят на клиентите на Тайлър Дрилин бе спаднал драстично. Плащането по заема трябваше да се извърши след по-малко от месец, а и малкото приходи, на които бяха разчитали доскоро, вече ги нямаше, фалитът изглеждаше неизбежен. Никаква светлинка не проблясваше на тъмния хоризонт. Единственото добро нещо, оптимистично бе отбелязал Чейз предишната вечер, е, че все още не разполагат с никакви сериозни улики срещу теб. Без преки доказателства, че си бил в склада по време на пожара, те нямат никакъв шанс. Всичко, на което се опират до този момент, са подозрения и косвени улики. Това е добре от юридическа гледна точка, бе казал Лъки. Но докато застрахователната компания не се убеди, че ние сме жертви, а не подпалвачи, те няма да уважат иска ни за заплащане на щетите. Може да не отида в затвора, но паричните ни затруднения ще останат неразрешени. Отчаяно се нуждаеха от човек, който да затвърди алибито на Лъки и да свали от него подозренията в умишлен палеж. Отчаяно се нуждаеха от Долви. До този момент, обаче, всичките му опити да я намери се бяха оказали напълно безуспешни. Всеки ден се срещаше с постоянните клиенти на кръчмата, разпитваше онези, които бяха присъствали по време на инцидента с Литъл Алвин и Джакет, опитваше се да ги накара да си спомнят нещо за неуловимата жена или за колата й. Но единственото нещо, което мъжете си спомняха, бе, че тя била червенокоса красавица. Нищо повече не успя да научи. Повторното му отиване в мотела и срещата с нощния администратор също не му донесе нищо. Човекът си я спомняше много добре, но тя се бе регистрирала като Мери Смит, платила бе за една нощ в брой и това бе всичко, което служителят можеше да му каже. Магазинерът в смесения магазин, който му бе продал уискито, бифтека и аспирина, изобщо не го бе виждал заедно с Долви. Но тя не може просто ей така да изчезне в дън земя, бе възкликнал Лъки пред близките си след безплодния разговор с администратора. Тя живее някъде, разхожда се, диша, гледа си работата, яде, спи и изобщо не може да си представи в каква бъркотия ме е забъркала. А може и да не е точно така, бе предположила Таня. Той бе спрял да кръстосва из стаята и се бе вгледал напрегнато в снаха си. Какво искаш да кажеш? Може да е прочела за пожара във вестниците и да е разбрала, че тя е твоето алиби. Но щом не се е появила до този момент, вероятно не желая да бъде въвлечена във всичко това. Твърде възможно, бе се съгласил Чейз. На Лъки никак не му се искаше да повярва в това и бързо бе отхвърлил предположението им. Съобщението за пожара излезе само в местните вестници, а тя каза насам, че не е от тук. Мисля, че е казала истината, като е посочила,
че е от Далас. Приличаше на градско момиче. През следващите няколко дни бе пропътувал много мили с мустанга си, обиколил бе съседните градчета, прегледал бе списъците на избирателите, търсейки жена с името Мери Смит. Открил бе няколко. Едната беше 28 годишна, другата беше на средна възраст, сляпа жена, която живееше с старите си родители. Третата се оказа студентка в местния колеж. И този път не бе попаднал на нищо интересно. Беше обмислил и възможността да прерови Далас и да проучи всяка Мери Смит, но съзнаваше, че това ще му отнеме много време и в края на краищата сигурно щеше да се окаже, че всичко е било напразно. Беше му ясно, че тя съвсем съзнателно е използвала фалшиво име. Но защо? Не би могла да знае, че той ще започне да я издирва, за да потвърди алибито му в някакво криминално разследване. Лъки, слушаш ли ме? Нетърпеливата настойчивост на Сейдж го върна към настоящето. Ме. Какво? Май говореше нещо за Сюзен. Казах, че е една злобна кучка. Откъде я познаваш толкова добре? Тя е с няколко години по-голяма от теб. Да, но славата й се носеше дори когато аз постъпих в колежа. Слава. Подлостта й беше легендарна. Например. Беше страшно завистлива и когато на една от съученичките й присъдиха титлата красавица на випуска, тя пусна клюката, че момичето има херпес. Лъки изведнъж избухна в смях. Не е смешно, възкликна Сейдж. Тази клюка съсипа репутацията на момичето и превърна последните й дни в училището в истински ад. И това не е всичко. Сейдж се подпря на масата и се наведе към него. Сюзен бе определена за първа резерва в училищния отбор по баскетбол. На следващата сутрин, докато момичетата от отбора се събличали за тренировка, една редица шкафчета паднали върху едно от момичетата и счупили ръката й. Сюзен стояла от другата страна на шкафчетата. И ти вярваш, че тя ги е блъснала? Точно така. Сейдж, това е налудничаво и нелепо. Глупави ученически злословия и нищо повече. Сейдж тръсна глава с непоколебима твърдост. Аз не мисля така. Някои от приятелите ми, които живеят в града и членуват с Сюзен в едни и същи клубове, казват, че е истинска усойница. Щом реши, че иска да бъде председател на някой клуб, тя е готова да направи всичко, за да я изберат. Сейдж присви очи. А сега е хвърлила окопа теб. Навила си е на пръста да стане госпожа Лъки Тайлър. Чудя се защо, каза той, искрено озадачен от настойчивостта на Сюзен. Бяха излизали заедно през последните няколко месеца, бяха се шегували и натискали по ъглите, но той никога не бе споменавал думата женитба. Много ясно, отговори Сейдж на риторичния му въпрос. Никоя друга жена досега не е успяла да те впримчи. Тези, които водят на отчет любовните си авантюри, дават максимална оценка на подвизите си. Ти си местният жребец. Сюзен би била страшно горда, ако успее да те ожени за себе си. Местният жребец, а? Той бавно изговаряше думите, удобно излегнат в стола си. Стига си се перчил. Сейдж го изгледа с раздразнение. Един мъж, който има сиви косъмчета по гърдите си, няма с какво толкова да се фука. Сиви. Възкликна той. Наведе надолу глава, за да разгледа косъмчетата, което се подаваха под разтворилия се халат. Тези са руси. Решимостта на Сюзен да те има на всяка цена и тази глупост за пожара ме безпокоят. Тези, по-светлите косъмчета, са руси, Сейдж. Ще престанеш ли с тези глупости? Само се шегувах, за Бога. Загрижеността на сестра му го развълнува, но той просто не можеше да приеме предупрежденията и за Сюзен на сериозно. Беше му повече от ясно, че тази жена е изключително пресметлива. Несъмнено бе много себична и би могла да задмине и най-ревнивите и завистливи чудовища по света. Но и Лъки не беше вчерашен. Сюзен трябваше да измисли нещо наистина изключително умно, за да го надхитри. Той се пресегна над масата и погали русата, непокорна коса на Сейдж. Не се безпокой, сестричке. Мога да напиша цяла книга за женските хитрости и за начините, по които един мъж може да се справи с тях. Ти не. Млъкна на средата на изречението, когато някой почука на задната врата. Сигурно е мама, каза Сейдж и стана от стола, за да отвори. О, пат! В гласа й прозвуча изненада. Очаквахме мама, която рано сутринта отиде на пазар. Добро утро, Сейдж, Лъки. Пат влезе в кухнята и свали шапката си. Намира ли ви се малко кафе и за мен?
Разбира се. Той благодари на Сейдж за чашата черно кафе, която тя му наля, духна няколко пъти, извади кибритената клечка от устата си, отпи, а след това безмълвно се загледа в чашата си. Кафето му осигуряваше възможност да се забави още малко, преди да съобщи за целта на посещението си. Лъки предположи, че ако Пат бе дошъл като официално лице, за да му съобщи някаква лоша новина, той щеше да се опита да му я каже колкото се може по-внимателно. Защо не ни кажеш какво те води насам, Пат? Семейният им приятел се наведе на стола си от другата страна на масата. Огледа се с неудобство наоколо и най-накрая погледна Лъки в очите. Напоследък да си купувал нещо от магазина на Талбърт. Магазина на Талбърт. Озадачено повтори Лъки. О, почакай малко. Да. Преди 1-2 седмици купих няколко сигнални фенера. Пат Буш изпусна шумна въздишка. И къде ги държеше? Лъки напрегнато се вгледа в шерифа. В склада, който изгоря. Ами, експертите решиха, че пожарът е причинен от сигналните фенери, които са подпалили бензина. Нищо чудно. Това е най-логичното нещо на света. Сейдж седна на стола до брат си и постави ръка на рамото му. Той прекара пръсти през косата си и обхвана челото си с ръце. Нямаше нужда Пат да им обяснява какво означава това. Не биваше да ти казвам това, Лъки, рече Пат. Тук съм като приятел, не като официално лице. Реших, че просто съм длъжен да те предупредя. Подготвя се следствие срещу теб. Сега като че ли разполагат с достатъчно убедително доказателство, за да те арестуват. Когато шерифът стана да си върви, Лъки също се изправи. Благодаря, Пат. Съзнавам, че се поставяш в много неудобно положение, като ми казваш това. Когато баща ти умираше, аз му обещах да се грижа за Лори и за вас. За мен това обещание е много по-важно от клетвата, която положих, когато ми дадоха шерифската значка. Той се приближи към вратата. Сейдж кимна, а след това нахлупи шапката си, излезе навън и затвори вратата зад себе си. Лъки, сестра му го погледна измъчено. Какво ще правиш? Проклет да съм, ако зная. Внезапно разярен, той изстреля една нецензурна дума и стовари юмрук върху масата. Всички стъклари из кухнята потрепериха от удара, макар че той до известна степен бе смекчен от вестника, който лежеше разтворен върху масата. Като скърцаше с зъби от яд, той се взираше във вестника с невиждащ поглед, като от време на време нарушаваше тишината с някоя произнесена през зъби ругатня. Внезапно цялото му тяло се напрегна. Грабна вестника и го приближи до очите си. «Да ме вземат дяволите», отчетливо промълви той. Изсмя се лекичко, а след това избухна в громогласен смях. С едно движение захвърли вестника и се изправи, а столът му с трясък падна на пода. После набегом излезе от кухнята. Сейдж го настигна на стълбището. Той тичаше нагоре, като вземаше по 200 пала наведнъж. Лъки, какво, за Бога? Той достигна горната площадка на стълбището и изчезна. Тя бързо се изкачи след него и с замах отвори вратата на спалнята му. Видя го да навлича чифт дънки с трескава бързина. Какво става? Какво правиш? Къде отиваш? Лъки я избута навън от стаята. Облечен бе само с дънките, а ризата и бутушите си носеше в ръка. Тя отново се спусна след него. Лъки, почакай малко. Кажи ми какво става. Когато тя достигна до предната веранда, той вече се бе настанил в откритата си кола. Кажи на всички, че ще се върна преди да се мръкне, изкрещя той, като се опита да надвика рева на двигателя. Мисля, че до тогава ще съм успял да оправя цялата тая бъркотия. Ето материалите, които искаше от отдела за биографични справки. Стажантът тръсна цяла камара документи на бюрото й. Като сложи в уста последната хапка от сандвича, който представляваше обяда й, тя се намръщи при вида на голямата купчина и промърмори. Благодаря. Нещо друго. Тя сдъвка хапката си, преглътна, а после избърса устни с една книжна салфетка. Кафе. Прясно, разбира се, извика след младия мъж, който вече излизаше от стаята. Беше студент и караше стажа си във вестника 3 след обеда седмично. Работеше при тях съвсем отскоро и още не му бе омръзнало. Все още изпитваше страхопочитание пред шефовете и изгаряше от желание да им угоди. Поради поста си на завеждащ отдел, тя притежаваше малък остъклен кабинет, който обаче не можеше да я предпази от постоянния шум и суматохата, долитащи от редакционната стая на отдела за местни новини.
За всеки външен човек какофонията и трескавата възбуда в това помещение биха били просто нетърпими, но тя дори не ги забелязваше. Точно за това не обърна внимание на промяната в обстановката, която настъпи, когато един млад мъж излезе от асансьора и попита за нея. Още с появата си той веднага прикова погледите на жените в стаята. Не само защото беше висок, строен, рус, синеок и много красив. Те бяха впечатлени най-вече от решителната му, целеустремена походка, с която прекоси стаята, сякаш тя бе бойно поле, на което само преди ден бе спечелил решителна битка и сега идваше, за да събере трофеите. Дори и най-върлите феминистки в този момент си мечтаеха да се превърнат в част от тези трофеи. Той привлече и вниманието на мъжете, които до един изпитаха облегчение, задето не им се налага да се занимават с него. Не че ръстът му беше кой знае колко внушителен, макар че раменете му бяха масивни, а гръдният кош – широк. Не, изражението на лицето му внушаваше много повече опасения. Челюстите му бяха решително стиснати, очите му гледаха твърдо, без да мигат, приличаше на човек, който се взира в мишената през визора на пушката си. Той поспря за миг пред вратата на остъклената кутийка и се загледа в жената, която седеше, навела глава над някаква разтворена папка и изглеждаше напълно погълната от работата си. В стаята се възцари абсолютна тишина. Компютрите бездействаха. Телефоните звъняха, но никой не им отговаряше. Жената в остъкления офис беше единственият човек, който не бе смутен от присъствието му. Тя прекара молива през разпуснатата си тъмночервеникава коса и махна с ръка да го покани вътре. Просто го остави на бюрото, разсеяно подхвърли тя. И без това трябва да изстине. Той пристъпи напред и застана до ръба на разхвърленото й бюро. Тя усети присъствието му, но изминаха няколко мига преди да разбере, че това не е стажантът, който трябваше да й донесе чаша прясно кафе. Повдигна глава и се взря в него през очилата си. От удивление изпусна молива. Леко разтвори устни и сподавено въздъхна. Свети Боже! Е, не съм чак Бог, рече той. Аз съм само Лъки Тайлър. 8. Тя шумно преглътна, но не каза нито дума. И докато все още сме на темата за имената, продължи Лъки, да те попитам как е твоето. Долви. Или Мери Смит. Или може би Девън Хейнс. Хвърли на бюрото и един вестник, разтворен на страницата с нейната колонка. Тя сведе очи към вестника, а след това отново погледна към него. Обикновено не отпечатват снимката ми под името и заглавието на материала. Ако знаех, че са имали намерение да публикуват и снимка с последната ми статия, щях да ги помоля да не го правят. Гласът ти бе дрезгав и неравен. Радвам се, че са го направили. Търся те от момента, в който разбрах, че си ми свила номер. При това втори поред. Тя бавно се възстановяваше от първоначалния шок, предизвикан от появата му. Спокойствието и самообладанието й постепенно се възвръщаха. Отново възприе високомерното държание, което накара Лъки да настръхне от яд. Той разпозна същото изражение, което бе изписано на лицето й оная вечер в кръчмата, когато го бе наругала заради скандала с Литъл Алвин. Ако исках да научиш името ми, сама щях да ти го кажа. Тя изпъна рамене и рязко отметна разпилялата се по тях коса. Очевидно съм предпочела да остана анонимна, господин Тайлър, и ако нямате нищо против. По дяволите, прекъсна я той. Ако искаш да разговаряме тук, с цялата тая публика наоколо, то аз нямам нищо против. Той обърна глава и посочи редакционната стая зад себе си. А може би предпочиташ да поговорим насаме. За мен няма значение. Долви. Той рязко произнесе последната дума, съвсем преднамерено сякаш, за да я накара да почувства обхваналия го гняв и за да й даде да разбере, че не изпитва никакви скрупули или угризения и е готов да обсъжда и пред публика случилото се в мотелската стая. Тя очевидно разбра намеренията му. Лицето й пребледня. Предполагам, че бих могла да ти отделя няколко минути. Умно момиче. В момента, в който тя излезе иззад бюрото си, той я хвана за ръката и внимателно я преведе през редакционната стая, в която зяпачите дори и не се опитваха да скрият любопитството си за тактична разсеяност или изкусна незаинтересованост. Веднага щом вратата се затвори след тях, залата забръмча от предположения и догадки, изказани на глас. Ето асансьорите, тя несигурно ги посочи с ръка, когато видя, че той няма намерение да спре. Побутна я към тежката врата на противопожарното стълбище, хвана бравата и рязко я отвори.
И това ще свърши работа. Пропусна я пред себе си и веднага я последва. Тя се обърна и го погледна в упор. Не зная нито какво правиш тук, нито пък какво се опитваш да спечелиш като. Ще разбереш като му дойде времето. Всичко по реда си. Той промуши пръсти през косата и здраво я хвана за главата. Дръпна я назад и без да обръща внимание на изненадата й, страстно впи устни в нейните. Без да отделя устните си, той властно и настойчиво запристъпва напред, докато най-накрая гърбът й опря в стената. Безсилна да се възмути, тя подира ръце на гърдите му и с все сила се опита да го избута назад. Престани. Успя да изрече, когато той се отдръпна, за да си поеме въздух. Лъки, обаче, натрупал в себе си събираната цяла седмица ярост, изгареното опустошаващата го вече 7 дни страст, остана напълно неподвижен и изглеждаше така, сякаш дори и танк не би могъл да го помести от мястото му. Още не съм свършил. Устните им отново се съединиха и той започна да прилага познанията, които бе получил на времето от свещеническата щерка и които бе успял да доразвие до съвършенство през изминалите години. Върховете на пръстите му леко притискаха главата й, а палците му се срещнаха под брадичката й, за да погалят най-нежната кожа, която някога бе докосвал. Като се изключат, разбира се, бедрата й. Тя нямаше никакъв шанс срещу него. Протестите й ставаха все по-слаби, докато накрая вече не звучаха като неясни заплахи, а по-скоро напомняха стонове, породени от страст и желание. Тя престана да се съпротивлява на настойчивия му език, който жадно се плъзгаше в устата и отново и отново. Почувствал я пак в ръцете си след повече от седмица, усетил отново сладостта и аромата й, Лъки не успя да сдържи обхваналата го с нова сила незадоволена страст. Притисна тялото си към нейното, езикът му бясно проникна дълбоко в устата й, бедрата му потърсиха нейните, цялото му тяло я искаше, искаше, искаше. Изведнъж той сякаш дойде на себе си, изправи глава и се усмихна. Нежно погали с езика гълчетата на устните й, сякаш за да задържи вкуса от целувките и нежно прошепна. Ти си, наистина си ти. Бих те познал навсякъде. Какво правиш? Опитвам се да открия най-лесния начин, за да проникна под блузата ти, намръщи се, като видя копчетата на гърба. По-късно. Тя повдигна ръка към устните си и несигурно ги докосна. Не трябваше да ме целуваш по този начин, господин Тайлър. Майка ми ми казва, че постоянно правя неща, които не би трябвало да върша. Съвестта ми обикновено не говори на много висок глас. Понякога дори не го чувам. Той се усмихна чаровно и закачливо и отново сведе глава за целувка. Девън го отблъсна. Моля те, не дай. Защо? Защото не искам да го правиш. Лъшкиня. Как се осмеляваш? Искаш ме точно толкова, колкото и аз теб. В очите й проблеснаха мълни, от онези бели, ослепителни мълни, след които обаче никога не вали. Тя го заобиколи и се насочи към вратата, която водеше обратно към коридора. Преди да успее да я отвори, той се пресегна през рамото и подпря вратата с ръка. Лицето й замръзна в недружелюбна, воинствена гримаса. Не зная какво се надяваш да спечелиш, като ме намери, господин Тайлър, но искам да ти кажа, че ще бъдеш горчиво разочарован. Случилото се миналата седмица беше неволна грешка. Ще трябва да бъдеш малко по-конкретна. За какво говориш? За боя в кръчмата, или за нощта, която прекарахме заедно? Нощта, която прекарахме заедно, повтори тя като едва не се задави, докато произнасяше думите. Искам да забравя, че това изобщо се е случило. Съжалявам. Няма начин, Долви. Престани да ме наричаш Долви. Сега, когато знаеш, че това не е истинското ми име, то звучи страшно нелепо. Точно така. Не мога да си обясня как ти повярвах, че жена като теб може да има толкова причудливо име. Ако продължиш да ми досаждаш, ще се наложи да извикам. Охраната. Страхотно, извикай ги. Сигурен съм, че разговорът ни страшно ще им хареса. Хитростта му успя. Той я наблюдаваше, докато тя очевидно обмисляше различните възможности и ги отхвърляше една на една. Най-накрая скръсти ръце, погледна нагоре към него и остро запита. Е, добре. Какво искаш? Ако все още не си разбрала, притисни ме силно към себе си. Очите й се спуснаха надолу по тялото му и бързо се върнаха нагоре, за да срещнат неговите. Като оставим на страна очевидното, гласът й бе груб и неприветлив,
Какво наистина искаш? Да поговорим. Но не тук. Можем ли да отидем някъде? Има едно кафене от среща. Чудесно. Не съм обядвал. Да вървим. Какво искаш? Попита я Лъки през масата, облицована с тюркоазено зелени на цвят плочки. Нищо. Той се обърна към сервитьорката. Един чизбургер. Да не е препечен. Погледна към Девън, спря очи на устните и додаде, без лук. Освен това френски хлебчета и шоколадов шейк. Отново погледна Девън и учтиво попита. Сигурна ли си, че не искаш нищо? Сигурна съм. Той върна менюто на сервитьорката. Донесете ни и две кафета. Никога не приемаш отрицателен отговор, нали? Попита Девън, след като сервитьорката си тръгна. Особено когато идва от жена, призна си той. И аз така си помислих. И защо? Защото спадаш към типа арогантни и надменни мъжкари. За нейно огромно неудоволствие и раздразнение той се усмихна. Това съм аз. Примитивният и първичен мъжкар Тайлър. Лъки я наблюдаваше и се забавляваше както никога през живота си. Облечена бе в мека, свободно падаща блуза, която се закопчаваше на гърба. Кройката беше стилна и строга, а дългите ръкави завършваха с маншети на китките. Под тънката тъкан с цвят на слонова кост прозираше скъпото и бельо. Заедно с блузата носеше съвсем обикновена права черна пола. И макар че беше изключително практично и строго, облеклото й беше дяволски сексапилно и примамващо. Предполагам, че за теб не е кой знае какво преживяване да прекараш нощта в някоя мотелска стая с напълно непозната жена, отбеляза тя. Случвало ми се и преди. Не и на мен, обаче. Сервитьорката пристигна с кафетата им. Лъки наблюдаваше Девън, която разсеяно вдигна чашката към устните си и отпи. Изведнъж се сети, че не си бе поръчвала кафе и демонстративно го остави на масата. Кафето се разплиска и се разля в чиниката. Сега, когато вече сме сами, ще ми кажеш ли за какво искаш да разговаряме? Какво правеше в кръчмата? Попита той. Оная дупка, в която случайно се срещнахме? Точно така. Прочете ли материала ми в сутрешния вестник? Той наклони главата си на една страна. Не разбираше каква бе връзката между нейната статия и неговия въпрос. Не, не стигнах по-далеч от снимката ти. Ако го беше прочел, щеше да разбереш, че в бара се занимавах с журналистическо проучване. Той подпря глава на ръката си и се вгледа в нея като мълчаливо се молеше тя да го разбере и да му помогне. Тя дълбоко поедах. Статията ми тази седмица бе посветена на жените и на правата, които все още им се отказват, въпреки огромните успехи, които бяха постигнати в това отношение през изминалите две десетилетия. Значи влезе в едно заведение и си поръча питие. И кое точно твое право беше нарушено? Правото да ме оставят на мира. Той изсумтя уклончиво. Тя продължи. Никоя жена все още не може да влезе в някой бар сама, без всеки един от присъстващите там мъже да си помисли, че тя е влязла, за да забърше някой от тях, или за да си изпроси едно питие. Основната ми цел в тази статия бе да покажа, че все още има бастиони в нашето общество, в които жените не могат дори да проникнат, камо ли да влязат там на равноправна основа. Случилото се в бара само потвърди мнението ми. Не направих абсолютно нищо, с което да насърча онези двама грубияни. Седях си тихичко в сепарето, пиех си бирата, а те се приближиха и започнаха да ме подкачат. Не беше. Тя замълча яростно го погледна. Защо се смееш? Мислех си, че ако ти липсваха няколко зъба, ако имаше акне и дебели глезени, вероятно щяха да те оставят да си изпиеш бирата на спокойствие. Девън подхвана спора отново, щом сервитьорката остави чиниите на масата и се отдалечи. С други думи, само не особено привлекателните жени са застраховани срещу набезите на мъжете. Ти май се ядоса, невинно пророни той. Исках думите ми да прозвучат като комплимент. Как могат да се преценяват качествата на някоя жена или на някой мъж, като се съди само по външния им вид? Девън отмахна от раменете си няколко кичура от гъстата си, блестяща коса. Ако тя държеше той да я цени само заради ума й, помисли си Лъки, ще трябва да престане с тези женски хитрости, да спре да размахва насам натам разкошната си тъмно-червена коса и да потисне съблазента, която се излъчваше от цялото й същество. Извинявай, Девън, но не ми е в стила да виждам в теб само красивата, вълнуваща жена. Кой стил? Пъдънките ти?
или на поведението? Той небрежно поръси сол и пипер върху чизбургера си, а след това постави горното хлебче на мястото му. През цялото това време нито за миг не свали очи от лицето й. И двата. И, моля те, не ме питай, чии аргументи са по-убедителни. Той отхапа от бургера си и изпита наслада не само от вкуса му, но и от очевидното и смущение. Кажи ми тогава, тя отчаяно се опитваше да възвърне самообладанието си, щеше ли да се спуснеш да ме спасяваш, ако ми липсваха зъбиите? На! Той се пресегна за кетчупа. Да, по дяволите! Щях да го направя. Но, той повдигна пръст към тавана, за да подчертае, че смята да приведе най-убедителния си аргумент в този спор, вероятно нямаше да те последвам след това. И нямаше да се просна в леглото ти. Той сниши гласа си и се наведе през масата, като почти опря нос в нейния. Нямаше да си мечтая да продължиш да охлаждаш раната ми, нито щях да се събудя по-късно, разкъсван от желание. Тя остана за миг неподвижна, прекалено стъписана, за да направи каквото и да било. След това грабна чантата си и се опита да се измъкне от сепарето. Лъки вдигна обутия си в ботуш крак и го подпряна от срещната пейка, като препречи пътя. Ей, ти ме попита, забрави ли? Аз само ти отговорих, Девън. Съвсем честно и искрено. Спести ми искрените си излияния от тук нататък. Искам да си ходя. Веднага. О, трябва да поговорим за още куп неща. Без да бърза, той отново отхапа от чизбургера и натопи едно френско хлебче в кетчупа, който бе изсипал в чиниката си. Защо се ядоса толкова, когато се намесих? Защото исках да се справя сама. Исках да разбера дали и как бих могла да се измъкна от подобна ситуация. Ти ме лиши от възможността да проверя как мога сама да се спася от тия навлеци. Лиших те от възможността да се запознаеш по-отблизо с Литъл Алвин и Джакет. Възможно е, призна си тя с огорчение. Бяха по-неприятни, отколкото очаквах. Предполагах, че ще ме посрещнат с няколко нагли подсвирквания, може би и някой и друг нецензурен израз. Изобщо не очаквах, че ще се стигне до бой. Освен това, искам да ти кажа предварително, продължи тя, че и ти си споменат в статията ми. Не по име, разбира се. Описвам те като мъж с синдрома на белия рицар. Какво означава това? Че си тръгнал на собствен кръстоносен поход за спасяване на попадналите в беда девици. Ей, това ми харесва. Той отпи от шейка си. Защо използва фалшиво име, когато се регистрира в мотела? Забележката и за синдрома на белия рицар според нея очевидно не беше комплимент. Тя започна да масажира слепоочията си с пръсти. Не зная. Каприз. Хората понякога разпознават името ми и започват да спорят с мен за една или друга от статиите ми. А онази вечер изобщо не бях настроена за разговори. Той изпи шейка си и бутна чашата и празната чиниика настрани. Сервитьорката мина покрай тях с каничка прясно кафе и отново напълни чашите им, преди да отнесе приборите му. И реши, че няма никакво значение какво точно име ще използваш, тихо каза Лъки. Тя повдигна глава. Да, мислех си, че това няма никакво значение. Изобщо не очаквах, че ще те видя отново. Това е, защото не ме познаваш добре. Това просто изявление извика неспокойна и напрегната гримаса върху лицето й. Какво искаш? Защо си дошъл да ме търсиш? Знаеш какво искам, Девън? Погледът му бавно обходи лицето й, после се спусна към гърлото и надолу към гърдите. Когато очите му отново се срещнаха с нейните, той каза. Искам още една нощ в леглото с теб. Този път и двамата ще бъдем голи. Ще те гледам с ясен и бистър поглед. И няма да изгубя нито миг в сън. Това е невъзможно. Гласът ти бе толкова дрезгав, че той едва чу думите й. Казвам ти го направо, за да си знаеш и да не губиш напразно нито твоето, нито моето време. Невъзможно е. Само за това ли си дошъл? Не. Какво тогава? Искаш пари, за да си мълчиш? Да не си решил да ме изнудваш сега, когато знаеш вече коя съм? Той скръцна с зъби, опитвайки се да подтисне гнева си. Никога повече не казвай нещо подобно пред мен, Девън. Моето име означава нещо в собствения ми град. Семейство Тайлър никога не биха изпаднали чак до там, че да прибягнат до изнудване. Съжалявам, че обидих теб и името на семейството ти. Думите й прозвучаха искрено. Заприлича му на човек, който би нанесъл подобен непочтен удар само в момент на изключително напрежение и безпокойство. Лъки повярва в думите и почтеността й.
Вълнението, предизвикано от неочакваната му поява, отново започна да я обхваща. Само ми кажи какво искаш, за да мога да се върна на работа. А и ти трябва да си ходиш. Ти не беше просто поредната мадама в графика ми, Девън. Трябва ли да се почувствам поласкана? Бих искал. Тя поклати глава. Не мога да се съглася с това. Тази среднощна авантюра ме кара да се чувствам евтина и унизена. Случилото се бе нещо повече от една среднощна авантюра. Прекараната с теб нощ има изключително значение за бъдещето ми. О, моля ти се, изръмжа тя. Не ме обиждай като подценяваш интелигентността ми и подобни наивни забележки. Ти си моето алиби. 9. Алиби. Като в някакво престъпление? Точно като в престъпление. Девън поклати глава. Не те разбирам. Лъки разказа за пожара. Няколко големи и скъпи машини бяха унищожени. Щетите се оценяват в 7-цифрено число. В този момент Тайлър Дрилинг е почти разорен от загубите. Както винаги, когато заговореше за това, той изпадна в мрачно настроение. Всичко с толкова налудничаво. Ако с случая се занимаваха само местните власти, ние, моето семейство и аз, никога нямаше да попаднем измежду заподозрените. Но с тези федерални агенти. Виж, очевидно има много фирми, които, изпаднали в финансово затруднение, предприемат най-отчаяни мерки. Сигурен съм, че този вид измами са широко разпространени. И затова застрахователните компании са постоянно на щрек. Техните подозрения в този случай обаче са напълно неоснователни и ние ще им докажем, че грешат. Брат ми може да докаже къде е бил онази нощ. Аз не мога. Не и без твоя помощ. Тя го гледаше напрегнато в продължение на няколко секунди, а след това бавно извърна глава и се загледа през прозореца към колите, които с мъка си пробиваха път по оживения булевард. Значи искаш да свидетелствам в твоя полза. Не би могъл да си предизвикал пожара в склада ви в Милтън Пойнт, защото прекара цялата нощ в леглото с мен. Точно така. Тя откъсна очи от улицата и го погледна. Не мога да го направя. Преди той да успее да реагира, тя се измъкна от сепарето и се насочи към вратата на заведението. Ей, какво по? Той се изправи, бръкна в джоба на дънките си и хвърли една 10-доларова банкнота върху масата. Благодаря. Извика на сервитьорката и се хвърли към вратата, опитвайки се да догони Девън Хейнс. Настигна я на пресечката. Тя тъкмо прекосяваше улицата на непозволено за пресичане място. Какво, по дяволите, искаш да кажеш с това не мога да го направя? Хвана я здраво над лакътя и я принуди да спре на средата на улицата. Около тях засвириха клаксони. Един натоварен с бира камион рязко сви, за да не ги удари. Лъки я избута до бордюра. Веднага, щом стъпиха по тротуара, той я измъкна в страни от тълпата пешеходци и повтори въпроса си. Този път наистина не мога да приема отрицателен отговор, Девън. Ще ти се наложи. Не ми е възможно да свидетелствам за местонахождението ти през онази нощ. Как да не можеш, по дяволите? Процеди той през зъби. Дръпна я към себе си, наведе глава и почти допря лице до нейното. Знаеш, че лежах до теб през пялата нощ. Заспах преди теб. Когато се събудих на следващата сутрин, ти вече си беше тръгнала. А ако си забравила какво точно се случи в промеждутъка, аз с удоволствие ще освежа паметта ти. Тя нервно облиза устните си. Няма нужда да ми напомняш, благодаря ти. Поне не отричаш случилото се. Не, но много ми се иска да не се бе случвало. Никак не се гордея с постъпката си и нямам никакво намерение да я разтръбявам по целия свят. Тя изви ръката си и се освободи от него. Съжалявам, че имаш неприятности. Наистина съжалявам. Но този пожар няма нищо общо с мен. Може и да е така, но ти си единственият човек, който е в състояние да ме спаси от затвора. О, съмнявам се в това. Мъж като теб винаги успява да се измъкне сух от водата. Сигурна съм, че ще намериш някакво разрешение още преди официално да са ти предявили обвинението. Тя започна да се отдръпва от него. Но във всеки случай аз няма да мога да ти помогна. Тя се обърна и влезе в сградата на редакцията през въртящите се бронзови врати. Лъки се спусна след нея. Когато се промуши и връхлетя в фоайето, тя тъкмо влизаше в асансьора. Той се втурна натам. Двама униформени пазачи го догониха, хванаха двете му ръце и ги извиха на гърба му. Ей, приятелче, ти ли досаждаш на госпожица Хейнс?
Тя очевидно ги бе помолила да го посрещнат. Това няма да ти помогне, Девън, изкрещя Лъки и с ярост изгледа затварящите се врати на асансьора. Тя натисна бутона за нейния етаж като упорито избягваше да го погледне в очите. Той се опита да се освободи от охраната. Пуснете ме. Тръгвам си, тръгвам си. Без да му обръщат внимание, те го избутаха през стъклените врати. Ако се върнеш пак, ще извикаме полицията, изкрещя след него единият от тях. Лъки високо изпсува в отговор и разгневен се изправи пред сградата. Пешеходците бързаха да го заобиколят. И сега какво? Промълви той. Какво, подяволите, искаше да каже с това не мога? Като използва устройството за дистанционно управление, Девън затвори вратата на гаража, а след това бързо влезе в жилището си през вратата на кухнята, свързана с гаража. С бърза крачка прекоси тъмните, потънали в тишина стаи, шмугна се във всекидневната, надникна през транспарантите и с задоволство установи, че Лъки Тайлър не я бе проследил до дома й. Нямаше да се изненада, ако той опиташе нещо подобно. Беше изминала целия път до тук, като с едното си око следеше пътя пред себе си, а другото бе приковала в огледалото за обратно виждане. Неочакваната му поява пред бюрото и този следобед я бе разстроила много повече, отколкото бе готова да си признае. Беше човек, който умее добре да прикрива истинските си чувства, но се боеше, че този път не бе успяла да скрие предизвиканите от посещението му изненада и вълнение. Няколко от подчинените й бяха забелязали обхваналите я безпокойство и смутия посрещнаха с двусмислени въпроси и забележки при завръщането й в офиса. Кой е той Сладор? Никой. Никой. Просто един мъж, когато познавам. Някой от тъмното ти минало, а Девън? Може и така да се нарече, помисли си тя. Само че миналото бе твърде скорошно, ставаше дума едва за миналата седмица. Но никой от колегите й не би могъл дори да допусне в какво се бе забъркала. Най-накрая, убедена, че се е измъкнала и е в безопасност, тя се върна в задната част на къщата, където беше спалнята й. Захвърли полата и блузата си и изкупнеш се загледа през остъклените врати към плувния басейн. Малко плуване ще я поохлади. От момента, в който бе вдигнала поглед от книжата върху бюрото си, очаквайки да види вежливото лице на стажанта и вместо това бе срещнала жарките, ярко-сини очи на Лъки Тайлър, Девън се намираше в състояние на трескава възбуда и смут. Няколко изнурителни обиколки на басейна щяха да поотпуснат нервите й. Беше напрегната и оплашена като малко животинче и не преставаше да се пита кога той отново щеше да нахълта в живота й. А той щеше да го направи. Беше сигурна в това. Сложи си долнището на един силно изрязан бански, взе една хавлия от пластмасовата етажерка в банята, отвори вратата към задната веранда и излезе в уединения заден двор, зает почти изцяло от басейна. Нямаше морава за поддържане. Грижеше се единствено за хръсталаците, които растяха около оградата от кедрови дървета, достатъчно високи и гъсти, за да й позволят удоволствието да се къпе полугола в басейна. По верандата имаше декоративна решетка и безброй цветя в сакси. Тъй като прекарваше дните си затворена, плуването в басейна беше отлично средство за отмора и физическо натоварване, всъщност единственото, на което се отдаваше с удоволствие. Хвърли хавлията върху един шезлонг и се гмурна в най-дълбоката част на басейна. Хладната вода се затвори над главата й. Тя бавно се плъзна по дъното и без да бърза преплува цялата дължина. Показа само главата си на другия край, пое дълбоко въздух и отново се гмурна под водата. Когато преплува няколко дължини, усети, че дробовете й, сърцето й, а и цялото й тяло бяха освежени по-приятно уморени от усилията. Като отхвърли назад мократа си коса, тя започна да се изкачва по стълбата в плиткия край на басейна. Прекоси верандата с наведена глава. Забеляза го, когато едва не се спъна в ботушите му. Рязко вдигна глава. Лъки се бе излегнал в един стол до шезлонга й. Беше скръстил ръце над катарамата на колана си, а дългите му крака, кръстосани в глезените, бяха изпружени далеч пред него. Хавлията й висеше приметната върху единия му крак. Светло-кафявите гъсти вежди бяха сключени над сините му очи, приковани върху голите й гърди. Той се изправи и вдигна поглед. Хавлия. Протегна кърпата към нея. Тя я грабна и я обви около голото си тяло. Какво правиш тук? Как влезе? Съвсем ясно си спомняше, че бе проверила и заключила всички врати. Изкатерих се през оградата. Колко високо е това дяволско нещо?
Приземих се доста тежко. Мисля, че си изкълчих коляното. Стара футболна травма. Безгрижният му и нехаен тон в беси. Държеше се така, сякаш всеки ден на смръчаване прескачаше двуметровата й ограда. Проследил си ме до дома, обвини го тя. Как иначе бих могъл да разбера къде живееш? След като насъска охраната срещу мен, никой във вестника не би се съгласил да ми даде адреса ти. Освен това не си включена в телефонния указател. Проверих. Виж, Девън, първия път претърсих указателя за някоя си Мери Смит. Имаше няколко дозини с това име. Помислих си, че трябва да опитам на Девън Хейнс. Както и предполагах, и на това име не си регистрирана. Отново я погледна. Басейнът с топла вода ли е? В тъмновиолетови яздрач очите му светеха като две малки, сипи фенерчета, които силно я притесняваха. Всъщност, тя сякаш бе престанала да разсъждава разумно от мига, в който бе изникнал в офиса й. Ужасяваше се при мисълта за последиците, които следващото му появяване би могло да окаже върху живота и за в бъдеще. Каква глупачка е била да се залъгва с надеждата, че би могла да се измъкне невредима от необмислената авантюра, която заплашваше да разруши целия й живот. Изведнъж осъзна, че той очаква отговор на въпроса, който тя дори не бе чула. Моля. Басейнът. С топла вода ли е? Защо? Защото си настръхнала толкова силно, сякаш цялата си нахапана от комари, а устните ти започват да посиняват от студ. Тя загърна хавлията по-плътно около себе си. Въздухът е хладен. В такъв случай май е по-добре да влезем вътре. Аз ще вляза вътре. А ти си тръгваш. Искам едно питие, а като те гледам, имам чувството, че няколко глътки и на теб няма да ти се отразят никак зле. Лъки небрежно отвори вратата към къщата. Моля, изрече той и галантно отстъпи в страни. Тъй като беше измръзнала до кости, а искаше да си облече нещо колкото е възможно по-бързо, тя веднага се плъзна край него и влезе в спалнята си. Къде е кухнята? Помолих те да си вървиш, господин Тайлър. Не искаш ли питие? Той се отпусна върху тапицирания фотьойл в ъгъла и приметна крак върху крак. Добре. Ще се откажем от питиетата и веднага ще пристъпим към разговора, за който съм дошъл. Беше и трудно да запази самообладание и да продължи с настойчивите си опити да го принуди да си върви, когато зъбите и тракат от студ, а от мократа и коса се стичат малки ручейчета по раменете и гърдите й. Очите му постоянно се спираха върху гърдите й. Девън усещаше в твърдените си зърна и знаеше, че те ясно изпъкват и от дебелия хавлиен плат. Къщата е малка, в гласа й се долавяше презрение. Сигурна съм, че и сам можеш да намериш кухнята. Той се усмихна и стана от фотьойла. Застана само на няколко сантиметра от нея, постави ръка върху рамото и с палеца си изтри няколко капки вода от шията й. Харесвам те мокра, гласът му беше нисък и дрезгав. За да му демонстрира безразличието си към него, тя го избута навън и затръшна вратата зад него. Той никога нямаше да разбере, че коленете й бяха напълно омекнали от докосването му. Захвърли хавлията, събубанския и енергично се изсуши. Облече се в кадифен пенюар от две части, той беше практичен и топъл, а освен това покриваше цялото й тяло, от шията до глезените. Не искаше да губи излишно време, и без да си изсуши косата, завърза една кърпа като тюрбан около главата си. Лампите във всекидневната светеха и Лъки разглеждаше фонотеката и от компакт дискове. Чуя да влиза и веднага обърна глава. Погледите им се срещнаха. Секундите бавно се изнизваха една след друга, а те продължаваха да стоят и да се взират един в друг като хипнотизирани. Девън си припомни най-различни неща за него, дреболи и незначителни подробности, които знаеха само най-близките му, а в същото време той си оставаше запея един съвършено непознат човек. Внезапно шокирана и изненадана от самата себе си, тя с отчаяние осъзна, че купне за още информация. Искаше да узнае всичко за живота на Лъки Тайлър. Единственото, което знаеше за него бе, че принадлежи към типа романтични кавалери, почти изчезнали вече в съвременна Америка, че има невероятно чувство за хумор и изключителни сини очи, и че всяко неговото докосване предизвиква буря в душата й. Не можеше да изхвърли от съзнанието си спомена за случилото се между тях през оная нощ. Макар че просто нямаше друг избор, длъжна бе да се опита да забрави всичко. По изражението, изписано върху лицето му, разбра, че и той не може да забрави. Най-накрая той се обади. Успях да намеря само бира.
Бе взел една за себе си и пиеше от бутилката, но върху мраморния блок, който тя използваше за масичка, бе поставил една бутилка и чаша за нея. Тя му благодари за питието, но не направи никакъв опит да се приближи. Не я ли искаш? Това, което искам, господин Тайлър, е да разбера кое ти дава основание да смяташ, че можеш така безцеремонно да нарушаваш уединението ми. Мислено се поздрави за високомерния и надменен тон, с който се обърна към него. Така ли съм постъпил? А как иначе да го нарека? Притесняваш ме в офиса ми, проникваш без разрешение в дома ми. Защо тогава не извика полицията? Едно много самонадеяно копеле, реши тя. Той чудесно знаеше защо не се е обадила в полицията. Изпълнената му с разбиране усмивка я вбесяваше. Забравила намерението си да се държи хладнокръвно и надменно, тя извиси глас. Защо ме проследи до дома? Защото още не съм свършил с теб. Е, това е дяволски лошо за теб, господин Тайлър, защото аз свърших с теб в мига, в който стана от леглото ми. Тя замълча. Той побърза да се възползва от объркването й. Заради чукането ли остана при мен цялата нощ? Толкова отчаяно ли се нуждаеше от мъж? С всеки го ли би легнала? Не, не, не и не. Той продължи, сякаш тя през цялото време му бе отговаряла с да. И когато си получи твоето, реши, че вече нямаш нужда от мен и че няма нищо лошо в това да се измъкнеш незабелязано от леглото. Грешиш, каза тя като поклати упорито глава. Но не смятам да се унижавам с опити да те убедя, че не си прав. Той остави бирата си върху един рафт на библиотеката и само с две крачки се приближи до нея. Обхвана раменете и с ръце, леко я повдигна нагоре и я придърпа към себе си. Какво друго очакваш да си помисля? Защо се измъкна така от онази мотелска стая? Защото бях отвратена. Той остана зашеметен от отговора й. Никоя друга жена не му бе казвала нещо подобно. Отвратена. От мен. От себе си, остро му отговори тя. От цялата нелепа ситуация. Не исках отново да преживея всичко. Ако имаш навика да спиш с жени, които не познаваш, сигурно можеш да разбереш как съм се почувствала на сутринта. Той помисли за миг, прехапа устни, бавно осъзна думите и кимна, очевидно съгласен с нея. След това се сети нещо друго и попита. А защо избяга по този начин днес след обяд? Защото нямаше за какво повече да разговаряме. Грешиш. Не греша. Ще ме поканиш ли да прекарам нощта тук? Не. Кресна тя вбесена от разговора. В такъв случай има за какво да си говорим. Мисля, че точно това те безпокои най-много, разпалено каза тя. Сигурен си, че всяка жена, която срещнеш, умира от желание да си легне с теб. Е, ето едно изключение, господин Тайлър. Преследваш ме само защото аз те изоставих, а не обратното. Твоето его е било наранено. Може би, неохотно си призна той. Отчасти. Излекувай наранената си гордост някъде другаде, с някоя друга. Аз не искам да те виждам повече. Не ти ли го казах достатъчно ясно и категорично? О, да. Беше наистина много категорична. Но все още не си ме убедила, Девън. Все още не си убедила дори самата себе си. Той я дръпна към себе си с такава сила, че кърпата се изхлузи от главата и мократа и коса се разсипа върху раменете. Влажните му устни настойчиво се впиха в нейните. Без да протестира срещу агресивната му настоятелност, тя отвърна на целувката, опиянена от силното желание, което изпитваше към нея. Вместо да се отдръпне назад, както повеляваше разумът ти, тя се отдаде на насладата, остави се на чувственото удоволствие, в което я потапяха целувките му. Ръцете му се плъзнаха под горнището на пенюари, погалиха гърба и силно я притиснаха към тялото му. Тя се опияняваше от ласките му, копнееше да го прегърне, да го усети до себе си. Той беше здрав и силен. Тялото му бе мускулесто и мъжествено красиво. Девън с наслада усещаше наболата му брада, която драскаше лицето й, вкусваше сладкия дъх на устата му, долавяше аромата на кожата му и се раздираше от желание да го има целия. Когато той повдигна блузата й нагоре, тя усети студената метална тука на колана му, която се вряза в тялото й. После плъзна ръце към гърдите й, галеше ги, дразнеше ги, бавно прокарваше палци по зърната й. Девън, пресипнало промърмори той, когато усети как те се втвърдяват под копринения сутиен. Защо правиш всичко толкова мъчително?
Тя рязко се отдръпна от него, отстъпи назад с такава сила, сякаш той я плашеше и ужасяваше. За нейна изненада той се усмихваше. Не исках да кажа нищо лошо или вулгарно. Като казах мъчително, имах предвид трудно. Зная какво имаше предвид, задъхано изрече тя, неспособна да си поеме дъх. Не само, че е трудно. Това, което правим, е невъзможно. Казах ти го и преди. А сега, моля те, иди си и не ме безпокой повече. Вече си достатъчно обезпокоена. Тя проследи погледа му и погледна на бъбналите си гърди, така добре очертани от тънката материя на дрехата й. Не можеше да излъже нито себе си, нито него, ако се опиташе да отрече, че го желае. Почти ридайки, тя каза. Моля те, върви си. Девън, опитай се да забравиш къде и как се срещнахме. Мисли само за чувството, което изпитахме, когато се събудихме заедно и се обърнахме един към друг. Тя запуши уши с ръцете си. Не мога. Защо? Той със сила свали ръцете й. Защо не искаш да си спомниш? Та всичко беше толкова дяволски хубаво. Не ти дължа никакви обяснения. Как ли пък не, гласът му бе нисък и ожесточен. Целувката, която ни свърза преди малко, отрича всичко, което си ми говорила до този момент. Ти ме желаеш толкова силно, колкото и аз теб. И съм убеден, че точно заради това имам правото да получа някакво обяснение. Убедителните му аргументи, съчетани с изключителната му привлекателност, започнаха бавно да отслабват решителната й съпротива. Тя издърпа ръцете си от неговите, разпери ги отбранително и извика. Не мога да се виждам повече с теб. Никога. А сега, моля те, върви си. Лъки реши да смени тактиката. Прекара палци през гайките на колана си, отпусна тялото си, леко го наклони напред и арогантно кивна глава на една страна. Е, добре. Хайде от любов към спорта да приемем, че целувките ни бяха напълно студени и безразлични и че няма нищо вярно в това, че и двамата едва не си загубихме ума от желание един към друг. Нека да допуснем, че в този момент кръвта ти не бушува във вените и не те изгаря силна страст. Нека да забравим всичко това и да се съсредоточим върху моя проблем, този, който не е свързан с чувствата ми към теб. Нека да поговорим за това колко отчаяно се нуждая от теб, за да потвърдиш алибито ми. Тя започна категорично да клати глава още преди той да спре да говори. В началото се опитваше да отрече твърденията му за чувствата и в този момент, а след това, мисълта, че би могла да свидетелства в негова полза. Никой не знае, че съм прекарала нощта с теб, гласът ти беше непоколебим. Никой. Ясно ли ти е? И аз не смятам да го правя публично достояние. Първоначалната и студенина, временно прогонена от прегръдката им, се върна. Тя започна бавно да разтрива ръце, сякаш се опитваше да възстанови кръвообращението си. Не можеш просто ей така да решиш, че това нелепо обвинение впалеше някакво дребно и несериозно проблемче, което не заслужава вниманието ти. Не мисля така. Ужасно съжалявам, че имаш неприятности. Нещо повече от неприятности, Девън. Тези федерални агенти са дяволски сериозни. Какви доказателства имат срещу теб? Неубедителни и косвени, призна той. Никога няма да ме осъдят въз основа на подобни доказателства, но зная също, че няма да можем да съберем пари, за да ме пуснат под гаранция, в случай че ме арестуват. Изобщо не мога да приема факта, че може да ми се наложи да прекарам дори един ден в затвора, особено за нещо, което не съм извършил. Не ми харесва мисълта, че могат да ме обвинят в главно престъпление. В такъв случай и семейството ни, и бизнесът ни ще бъдат непоправимо дискредитирани. Той нежно я прихвана за раменете. Девън, бъди разумна поне за това. Трябва да ми помогнеш. Не, не трябва. Не можеш да ме принудиш. И не бих искал. Защо просто не постъпиш така, както би постъпил всеки честен човек? Не мога. Кажи ми защо. Не мога. Защо? Защото съм омъжена. 10. Тя е омъжена. Мрачните думи на Лъки прозвучаха като погребален звън. Седнал на бар плота в малката кухничка в апартамента на Таня и Чейз, той безнадеждно се взираше в кафето, което снаха му бе направила. Беше пристигнал в апартамента им преди зазоряване. Без да обръща внимание на ранния час, бе почукал на вратата и ги бе измъкнал от леглото, рошавата му коса и набола брада бързо бяха пропъдили раздразнението им от наглото нахълтване в дома им. Лъки приличаше на човек, който спешно се нуждае от бръснар, топла храна и поне 12 часа сън.
Косата му стърчеше на всички страни, защото бе изминал целия път от Далас, повече от 100 мили, с свален юрук на колата си и вероятно се бе движил с скорост, за която те не се осмеляваха да попитат и предпочетоха да си останат в неведение. Кичурите от тъмно-русата му коса напомняха снопчета слама. Всичките му близки цял ден се бяха тревожили за него. Сейдж го бе видяла последна предния ден. Според нея той бе изхвърчал от къщата полуоблечен, без да й даде каквото и да било обяснение. Изминаха няколко минути, преди Чейз да повтори мрачното съобщение на брат си. Омъжена. Омъжена. Нали разбираш, свещен брачен съюз. Таня наля кафе за себе си и за съпруга си и се настани на един стол. Откъде знаеш, Лъки? Тя ми каза. След една дълга, страстна и чувствена целувка, горчиво си помисли той. Значи все пак успя да я откриеш. Вчера. Къде? В Далас. Как се казва? Девън Хейнс. Звучи ми познато. Може би сте чели материалите и във вестника. Разбира се. Възкликна Чейз и стовари юмрук върху плота. Вчера съвсем случайно попаднах на снимката и в сутрешния вестник. Лъки им разказа и останалата част от историята, като пропусна личните преживявания и съвсем бегло спомена за няколкото часа, които бе прекарал в игра на крикет и бейсбол, трябваше по някакъв начин да даде воля на обхваналото го бурно желание да удря с все сила, преди най-накрая да реши да се върне у дома. Дамата определено не искаше да бъде намерена. А когато все пак я открих, тя отказа да ми помогне, каза, че няма, че не може да бъде моя алиби. И сега вече зная защо. Кафето беше почти вряло, но той го глътна наведнъж, сякаш чашата му бе пълна с уиски. Таня мълчаливо се изправи, за да долее. Срещна ли се с съпруга й? Поиска да разбере Чейз. Не. Той беше ли там? Не. Къде беше? Не зная. Как се казва? Не зная. Що ме омъжена, какво, по дяволите, е търсила в леглото ти? И това не зная. Кой, по дяволите, би могъл да каже какви мисли минават през главата на някоя жена? Лъки сърдито скочи от стола и започна да кръстосва из тясната кухничка. Никога преди не съм попадал в подобна ситуация. Нямам никакъв опит в това отношение и съм напълно объркан. Той се спря и се обърна към слушателите си. Не ме разбирайте погрешно. Не претендирам, че съм ангел. Признавам си, че доста съм се позабавлявал, и то с не една жена. Мисля, че това е факт, който никой не би могъл да оспори. Немалко лудори сме направили и заедно. Чейз хвърли към жена си един пълен с неудобство поглед. Любовта към Таня Макданиел значително бе укротила бившата Родео звезда. Ако нямаш нищо против, бих предпочел да не обсъждаме отдавна отминалите ни подвизи пред Таня. Не за това става дума сега, гласът на Лъки бе изпълнен раздразнение. Още преди да влезе в нашето семейство, Таня чудесно знаеше, че не сме от най-кротките. Това, което исках да кажа, е, че въпреки всичките ми голяи лудори, никога до сега не съм спал с женена жена. Сам си бях наложил това ограничение. Несъзнателно започна да разтрива стомаха си, сякаш му се догади само от мисълта за извършеното прелюбодеяние. Никога не бих излязъл дори и с разведена жена, ако не съм сигурен, че разводът вече е факт и всички документи са подписани. А тази кучка, той непочтително насочи пръст по посока Далас, не само ми пробута номера с измисленото си име, ама ме подмами да направя нещо, което, колкото и старомодно да звучи, смятам за непочтено и морално недопустимо. Той се върна на мястото си и с унило и мрачно изражение се настани на тапицираното столче. Загледа се право пред себе си с празни, студени и непроницаеми очи. Лъки, Чейз се осмели най-накрая да наруши проточилата се тишина, какво ще правиш? Може би ще ми дадат от 10 до 20 години за умишлен пълеж. Не говори така. Извика Таня. Не можеш да отидеш в затвора за нещо, което не си направил. Знаеш какво имах предвид, Лъки, продължи Чейз. Не можеш да й позволиш да се измъкне толкова лесно. Щом е била достатъчно глупава да върши лудори, значи ще трябва да е готова да си понесе и последиците. Използвах и този аргумент. И? Не ме доведе до никъде. Не се ли опита да призовеш чувството и за чест и почтеност? И това сторих. Изобщо не й направи впечатление. Щом може да изневерява на съпруга си с всеки срещнат, едва ли знае що е това почтеност.
Въпреки това, мрачно додаде той, в началото ми се стори доста свястна. Е, ако нещата тръгнат на зле, Падбуш би могъл да я призове като свидетел. Да, в такъв случай ще трябва да се яви пред съдебните заседатели, които да решат дали ще се стигне до съд. Лъки въздъхна и уморено разтърка помръкналите си от изтощени очи. Надявах се, че изобщо няма да се стигне до това. Но както се подреждат нещата. Той отпусна ръце и погледна брат си. Съжалявам, Чейз. Този път наистина прекалих. И най-лошото е, че повличам надолу с себе си Тайлър Дрилинг, а и всички вас. Чейз се надигна от стола си и нежно потупа брат си по гърба. Твоята безопасност е много по-важна за мен от бизнеса. Но аз сериозно се тревожа за действителния подпълвач. Какви ли са следващите планове на това копиле? Той погледна към часовника на стената. Предполагам, че май ще е по-добре да изляза и да видя докъде са стигнали с разследването. Аз ще дойда по-късно. А, не. Днес ще си вземеш един свободен ден. Кой го казва? Аз го казвам. Ти не си ми шеф. Но днес съм. Бяха започнали да играят тази игра преди много, много години, май още по времето, когато се учеха да говорят. Този път Лъки се предаде много по-бързо от обикновено. Чейз му каза. Изглеждаш направо ужасно. Остани си у дома днес. Поспи малко. Обърна се и се запъти към спалнята. Ще ти се обадя по-късно, ако си тръгнал, преди да изляза от банята. След като Чейз излезе, Таня се усмихна на Лъки. Какво искаш за закуска? Нищо, отговори той и се изправи. Благодаря, все пак. На вратата на апартамента той нежно я прегърна. Ще трябва да взема пример от големия си брат, да си намеря жена като теб, да се оженя за нея и да престана с лудориите веднъж завинаги. Проблемът е, че ти вече си заета, а наоколо отдавна няма нито една свястна мадама. Тя се разсмя и леко го отблъсна. Лъки, много се съмнявам, че ще можеш да очароваш някоя жена, ако постоянно я наричаш мадама. Той се усмихна, но усмивката му бе по-скоро горчива, отколкото весела. Сините му очи бяха уморени, и тъжни, и объркани. Таня, защо някоя омъжена жена би споделила мотелската си стая с един напълно непознат и на всичкото отгоре би му позволила да я люби? Подобни неща се случват всеки ден, Лъки. Не четеш ли статистическите данни? Зная, но... Той се взря в разтревоженото й лице. Предполагам, че вероятно ти е неудобно да разговаряш с мен за тези неща, но аз се чувствам като пълен глупак, щом заговоря за това с някой мъж, пък бил той и Чейз. Ще ме изслушаш ли? Моля те. Разбира се. Той се поколеба, но само за миг. Девън просто не изглежда от типа жени, които непрекъснато си забърсват по някой непознат, за да го вкарат в леглото. Бил съм с много такива жени, но тя е по-различна. В какво отношение? Във всяко. Външен вид, обноски, поведение. Поклати глава с недоумение. Защо би поела такъв огромен риск? Та аз можех да се окажа някой психопат, можех да й лепна венерическа болест и Бог знае какво още. Тя е омъжена. Очевидно живеят добре с съпруга си. Има успешна кариера. Защо би рискувала да съсипе всичко това? А що ме намерила у себе си куража да го направи, защо изведнъж се оплаши толкова много при мисълта, че трябва да си го признае? Не зная, Лъки, промълви Таня, искрено разстроена от неспособността си да отговори на въпросите, които така го измъчваха. Не мога да си представя, че бих могла да изневеря на Чейз. Не мога дори да си представя, че някой би могъл да ме изкуши да го направя. Той замислено присви очи. Не мисля, че тя предварително е планирала всичко. Не приличаше на жена, тръгнала да ме сваля. Всъщност, тя направи всичко възможно да се отърве от мен. Почти воинствата феминистка е, постоянно говори за правата на жените, използва най-различни клишета, нали ги знаеш? Наистина е много борбена и неотстъпчива. Замълча за момент, като се опитваше да подбере най-подходящите думи, за да опише пред Таня Девън Хейнс. Тя е много привлекателна. Елегантно облечена. Прилича на човек, който знае не само какво иска, но и как да го постигне. В никой случай не може да бъде наречена вятърничава или пък неуравновесена. Въздъхна шумно, сякаш за да подчертае пълното си недоумение и смущение. Тя просто не е лекомислена. Изобщо не се опита да ме прелъсти, нито пък аз нея. Искам да кажа, че то просто се случи.
И двамата бяхме полузаспали и без да искаме, се обърнахме един към друг. Аз я докоснах, започнах да я целувам, тя започна да ми отвръща и преди да разберем какво става ние. Е, нали разбираш? През цялото време докато говореше, Таня внимателно го наблюдаваше. Лъки, меко го попита тя, кое те безпокои най-много? Това, че тя отказва да се яви и да свидетелства в твоя полза, или това, че е омъжена? Той рязко се отдръпна назад. Какво искаш да кажеш? През изминалата седмица ти бе напълно обсебен от мисълта коя е тази жена и къде живее. Защото тя е моето алиби. Сигурен ли си, че това е единствената причина? Да, да, по дяволите. Хвана бравата и отвори вратата. Виж, Таня, не искам нито ти, нито който и да било друг да смята, че изпитвам някакви романтични чувства към нея. Разбирам. Говоря напълно сериозно. Ясно. Това е. Тя е моето алиби и нищо повече. Изправен на вратата, той вдигна ръце, за да покаже, че това е всичко. И слава Богу. След това почука на дървената рамка. Ох, по дяволите. Захапа удареното си кокълче и добави. А и освен това се оказва, че е омъжена. След няколко минути се появи Чейз, превързал хавлия на кърпа през кръста си. С другата енергично търкаше тъмната си коса. Таня стоеше на прага, загледана в светлините на колата на Лъки, която завиваше зад ъгъла. Какви бяха всичките тези викове? Попита той. Лъки, каза тя и затвори вратата. Настойчиво се опитваше да ме убеди, че тази жена не означава за него нищо повече от едно най-обикновено алиби. Да не би да смята, че не дочуваш? Тя се разсмя. Не, но, струва ми се, той не дочува добре. Какво? Не чува какво му нашепва сърцето му. Не те разбирам. Не би и могъл, срамежливо го погледна. Ти си мъж. Нали знаеш, че тази твоя загадъчна и свенлива усмивка ме подлудява, той се наведе и я целуна по шията. Страхотно ме възбужда. Зная, прошепна тя и съблазнително се приближи към него. Защо мислиш се усмихвам толкова често по този начин? Чейз захвърли и двете хавли и я отнесе в спалнята им. Половин час по-късно завивките бяха безнадеждно изпомачкани и оплетени около голите им тела, но никой от двамата не ги забелязваше. Бяха напълно задоволени и отпуснати. Таня лежеше по гръб с затворени очи, а Чейз лениво галеше гърдите й, по които личаха следи от скорошното им любене. Изпитвам съжаление към Лъки, замислено отбеляза тя. Яс. Този път яко загази. Не говоря само за пожара. По един или друг начин той ще бъде оправдан. Тези неприятности могат да пообъркат живота му за известно време, но това е всичко. Първо римско яма да има никакви фатални последици. Защо тогава го съжаляваш? Тя отвори очи, погледна съпруга си и с обич отмахна кичур мокра коса от челото му. Мисля, че срещата му с тази жена има за него много по-голямо значение, отколкото той си признава. Но дори и да си го признае пред хора или само пред себе си, нищо повече не би могъл да направи. Всичко свърши преди да е започнало. Кое? За какво говориш? Тя свира мене. За трайна и значима връзка между двамата. Трайна връзка. С жена. Моят брат. Чейз се разсмя и се претърколи по гръб. Таня се подпря на лакът. Мислиш, че предположението ми е абсурдно? Лъки никога няма да бъде верен на една единствена жена, докато на планетата Земя живее и диша поне още една представителка на нежния пол. Мисля, че си несправедлив към него. Той е много по-чувствителен, отколкото си мислиш. А и освен това може да бъде много предан. О, съгласен съм. Може да бъде предан на няколко жени едновременно. Говореше сериозно, но зад думите му напираше смях. Казвал ли съм ти някога как Лъки получи прякора си? Не, като се замисля, струва ми се, че не си. Никога ли не си се запитала защо един Джеймс Лоуренс е наречен Лъки? Не, просто го приех. Откакто те познавам, и ти, и всички останали го наричате по този начин. Чейз подложи двете си ръце под главата и леко се изсмя. Бях в 10-ти клас. Той беше в 9-ти. Около 14 годишен, струва ми се. В Килгор живееше едно момиче, почти жена всъщност, беше около 20 годишна. Да го кажа направо, тя беше проститутка. Изкарваше си хляба като проститутка. Беше истинска красавица. Знаеше как да се облече така, че да открие всичките си прелести.
държеше всички момчета в няколкото съседни окръга в постоянна възбуда, но никога не ги допускаше до себе си. И така, една вечер аз и няколко мои приятели решихме да вземем една кола, нито един от нас нямаше шофьорска книжка, и да отидем до Килгор, за да позяпаме мадамата. Лъки започна да се моли да дойде с нас. Съгласихме се едва когато ни заплаши, че ще разкрие плана пред родителите ни. Най-накрая тръгнахме. Обикаляхме цял час из Килгор, преди да я намерим. Тя се перчеше и излагаше тялото си на показ на една от местните площадки за игра на кегли. Всички се спряхме и се загледахме в нея с ококорени очи и увиснали езици. Но Лъки бе единственият, който събра достатъчно смелост, за да поговори с нея. Само един Господ знае как, но този разбойник успя да я придума да го вземе в колата си, а по-късно да го заведе и в къщата си. Обзети от страхопочитание, ние ги последвахме. Той остана вътре 2 часа. Момчето, което бе откраднало колата на родителите си, бе обхванато от паника, защото искаше да се върнем в Милтън Пойнт преди да открият изчезването на колата. Най-накрая започна да надува клаксона. Лъки излезе от задния вход, като си оправяше ризата, а лицето му бе разцъфнало в самодоволна усмивка. Побеснях като разбрах, че по-малкият ми брат бе успял там, където толкова много хора преди него се бяха провалили. Казах му, престани да се хилиш, малко копиле. Просто извади късмет, това е всичко. Наричайте ме Лъки, каза той без дори да се опита да прикрие самодоволната си усмивка. Таня се опита да придаде на лицето си шокирано изражение, като отчаяно се опитваше да потисне напиращия в гърлото и смях. И двамата сте невъзможни. И как обяснихте на родителите си новия му прякор? Не помня вече какво точно им казахме. Но от този момент нататък той стана Лъки за всички. Таня въздъхна, положи глава върху гърдите на Чейз и тъжно си спомни кое бе предизвикало Чейз да й разкаже тази история. Боя се, че напоследък не се чувства особено щастлив. Той не, съгласи се Чейз. Прегърна я и силно я притисна до себе си. Но аз съм. Девън бе затрупана от купища материали, които трябваше да прочете, от няколко дозини списания, а освен това трябваше да започне да пише и собствената си статия, но не можеше изобщо да се съсредоточи върху работата. Мислите й неотменно се връщаха към Лъки и към срещата им предишната вечер. Продължаваше да вижда изражението на лицето му, когато му каза, че е омъжена. Ярост и недоверие разкривиха чертите му. Очите му, озадачени и смаяни от изумление, постепенно угаснаха в безразлично и ледено студено изражение, докато накрая я изгледа с такава ярост и презрение, че тя потрепери само при спомена за погледа му. Неспокойна и абсолютно неспособна да продължи работата си, тя излезе от кабинета и се отправи към автоматите за безалкохолни напитки. Разсеяно пъхна монетите, които извънтяха с кух металически звук, толкова кух, колкото обхваналото я чувство на празнота и безнадеждност. Колегите, край бюрата на които мина навръщане, и подхвърляха най-различни остроумия, но тя се преструваше, че не ги чува. Ей, Девън, какво стана вчера с оня Русия Сладор? Без да си направи труда да отговори, тя затвори вратата на кабинета зад себе си, за да предотврати каквито и да било други въпроси, седна зад бюрото си, като остави студеното питие на страна. Всъщност, изобщо не бе жадна. Бе отишла до автоматите просто за да се отърве от натрапчивите си мисли. Аз съм омъжена. Наведе глава над бюрото си, хвана я с 2 ръце и заповтаря 3 думички. Аз съм омъжена. Аз съм омъжена. А всъщност не беше. Макар че брачното свидетелство бе подписано. Съдията бе оповестил брака й. Всичко беше законно. От гледна точка на закона в Тексас, тя бе омъжена. Но в действителност не съм, с болка и безсилие прошепна тя. Лесно можеше да се спаси от този брак. Имаше всички основания да поиска анулирането му. Всеки, който чуеше историята й, щеше да изпита състрадание към нея. Човек, запознат с фактите, не би я обвинил. Тя, Девън Хейнс, сама отказваше да се освободи от една женитба, която не бе нищо повече от лист хартия. Но това бе единственото правилно решение. Беше се омъжила с ясното съзнание какво върши и сега трябваше да понесе последствията, независимо от това дали тогава бе сгрешила или не. Лъки Тайлър не знаеше подробности от брачния й живот. А и вероятно това изобщо не го интересуваше.
За него тя бе една невярна, омъжена жена, която го бе подмамила в леглото си и след като бяха прекарали заедно една греховна нощ, отказваше да плати цената и да понесе последствията от нея. Но просто нямаше как да му помогне, без да изложи на опасност себе си и съпруга си. Бе съзряла презрението в очите на Лъки. Можеше да му обясни всичко само с няколко изречения, но бе предпочела да замълчи. И той не разбра нищо. Когато бе проникнал в нея, толкова нетърпелив и жаден, нямаше време да схване истинската причина за внезапното напрежение, обхванало тялото й. Очевидно бе решил, че е раздирана от страст, а не от болка. Погрешно бе изтълкувал и острото й, задъхано дишане. Жарките му целувки я бяха подготвили за нахлуването му. Беше толкова възбудена и влажна, че той изобщо не бе усетил преградата. А когато го почувства дълбоко в себе си, когато изпита насладата от ритмичните му движения, разбра, че вече е прекалено късно да мисли за последствията. И тя като него бе забравила всичко, освен изгарящото я, погълнало я изцяло чувство на неописуемо удоволствие и наслада. Радваше се, че обезпокоителната истина бе останала скрита, изтласкана от чувствената им страст. Ако той бе разбрал, че тя е девствена, тази заплетена ситуация можеше да се окаже наистина невероятно сложна и неразрешима. И тогава осъзна, че с цялото си сърце желая да се бе случило точно това. Припомни си кратката им любовта нощ и спомените причиниха сладко-горчива болка в душата й. Развълнувана от сладостта на преживяното, тя с болка осъзна, че този кратък миг никога повече няма да се повтори. Някой рязко отвори вратата на кабинета й. Искаше да видиш тази статия, след като коректорът свърши работата си по нея. Тя вдигна глава, изтри сълзите от бузите си и протегна ръка за материалите. О, да, благодаря, смутено погледна стажанта. Слушай, добре ли си? Чувствам се чудесно. Сигурна ли си? Тя леко се усмихна и още веднъж го увери, че всичко е наред. Само съжалението бе чувство, което ненавиждаше. Вярно, бе отвърнала на пламенната, но безкрайно нежна страст на Лъки. Но в онази нощ, повече от всеки друг бе изпитвала отчаяна нужда от малко обич, малко ласки и топлина. И не бе ли горчива ирония фактът, че точно в ръцете на един напълно непознат бе почувствала за миг това, което трябваше да бъде, можеше да бъде, но не беше. Лъки. Простена и завря разрешената си глава под възглавницата. В същия момент някой я издърпа от ръката му. Махай се. Изръмжа той. Ще бъдеш ли така добър да се събудиш и да кажеш на тази жена да престане да звъни? Той се извърна по гръб, примигна няколко пъти, докато хвана на фокус киселото изражение на сестра си. Тя седеше край леглото му, яростно се взираше в него, а търпението й бе изтъняло почти колкото тясната лентичка на бикините й. Каква жена? Попита той с надежда и протегна ръка към телефона на нощното му шкафче. Сюзен Янг. Едва ли щеше да отдръпне ръката си толкова бързо, дори ако телефонът се бе превърнал в кобра, готова всеки момент да го нападне. Сейдж, вбесена до крайност, включи телефона, който той бе изключил преди да си легне, вдигна слушалката и без дори да закрие мембраната, каза. Дойде ми до гуша от нейните обаждания на всеки час в продължение на цели 2 дни. Ще бъдеш ли така добър да поговориш с нея и да ме оставите да си продължа слънчевите бани на спокойствие? Тя хвърли слушалката към него. Лъки я хвана, притисна я към голите си гърди, изсъска вбесено няколко думи по посока на сестра си, а след това доближи слушалката до ухото си. Сюзен, гласът му звучеше престорено мек. Как си? Благодаря, че се обади. Тък му си мислех за теб. Сейдж пъхна палец в отворената си уста и започна да го имитира, а след това седна на ръба на леглото му и безсрамно се заслуша в разговора им. Лъки беше, най-меко казано, ядосен, но тя изобщо не се боеше от страховитото му изражение. Как я караш? Продължи той в слушалката. Послуша известно време и изведнъж рязко прекъсна нападателната тирада на Сюзен. Зная, че не съм идвал и не съм ти се обаждал. Исках да те предпазя от тая бъркотия. Ако се хване на това, значи е не само подла, ами и много глупава. Лъки хвърли на сестра си един заплашителен поглед. Не мисля, че е удачно да се срещаме, докато трае това разследване. Не искам да те въвличам. Да, зная какво ми предложи, но... Той отново се заслуша. Сюзен, не мога да ти позволя да направиш това. Ценят е прекалено високо. О, моля те, простена Сейдж.
Какво ти предлага да направи? Да преспи с федералните агенти? Без да обръща внимание на саркастичните думи на сестра си, Лъки промълви. Дай ми един час. Обещавам. Ще бъда там след час. Замислен, той затвори телефона и остана загледан в него, докато Сейдж се обади най-накрая. Е, за какво беше всичко това? Не е твоя работа. Ще бъдеш ли така добра да се махнеш от леглото ми, за да мога да стана и да се облека? Държиш се като хлапе. И преди съм те виждала да се обличаш. За ваша информация, госпожице, легнах си веднага след душа и съм съвсем гол под завивките. А сега, ако, разбира се, не искаш да обогатиш познанията си по анатомия, се разкарай от тук. Казах на Сюзен, че след един час ще бъда у тях. Така ли? Сейдж се престори на обидена. Ти да не мислиш, че до този момент съм живяла в каменна пещера? Мъжкото голо тяло не може да ме изненада или смути. Зная как изглежда всяка една част от човешкото тяло. Зная и как функционира. Лъки се намръщи и огледа оскъдното й облекло. Виж какво, млада госпожице, когато разговаряш с мъже, очаквам от теб да се държиш като истинска дама, строго я сряза той. Ха, намерил се кой да ми го каже. Ти да не би да се държиш като джентълмен. Не ми казвай, че се разхождаш пред очите на разгонените млади жребчета в града, облечена по този начин, той посочи с ръка бикините й. Ти винаги се заплесваш по жени в бикини. И какво от това? Това са си чисто мъжки привилегии. Да те вземат дяволите. Кресна Сейдж. И това ако не е двоен стандарт. Лъки си представи Девън, която излизаше от басейна, прихванала с две ръце мократа си коса. Носеше бронзово на цвят, силно изрязано долнище на бански костюм, гърдите й бяха голи, тежки, блестящи, покрити с ситни водни капчици. Сейдж беше права. Беше се заплеснал по Девън и проявяваше двоен стандарт в преценките си. Но тази мисъл не можа да възпре тялото му, което моментално реагира на примамливия спомен. Сега трябва да си тръгваш. Гласът му бе толкова тих, че думите му прозвучаха почти като стон. Напоследък си непоносимо кисел и нацупен. Тя стана от леглото и се спусна към вратата. Изведнъж се спря и се обърна към него. Раздразнението бе изчезнало от лицето й, очите й го гледаха с топлота и съчувствие. Чейс идва на обяд да види как си. С мама му казахме, че спиш. Той реши да не те будим, защото се нуждаеш от почивка. Той. Ами, той ни разказа за оная жена, Хейнс. Лъки, съжалявам. Въпреки мрачното си настроение, той весело и намигна. Благодаря, миличка. Високо ценя твоята загриженост. Веднага щом Сейдж затвори вратата след себе си, той отметна чершафа и стана. Обличането му отне доста време, защото на няколко пъти застиваше неподвижно, загледан в нищото. Забравяше защо е отишъл до гардероба, или пък какво точно търси из чекмеджетата. Мислите му непрекъснато се връщаха към Девън. По дяволите, въпреки всичко искаше да я види отново. Вместо това трябваше да се срещне с Сюзен. След като бе отбягвал нея и абсурдното й предложение за женитба повече от седмица, най-после се налагаше да си признае, че не може повече да отбягва разговора с нея. Исусе, той разговор ме ужасява, промълви на себе си, когато най-сетне излезе от спалнята и се спусна по стълбите. Едва по-късно щеше да разбере колко прав е бил да се бои от тази среща.